Izvolite. Gospodin Dejan Stefan. Стефан, вие се запознахте, да се сещате в посолството. Така е заобрежда. Опирато може да нахимала данас дурва, с обзор да имаме и вестни и японски. Трябва да добавили сме доброто време на... Благодаря, че сте. За нама е и представник регионал природни комори, знаете да се еш дърки биоекон. Съответно искам да ви благодаря много сърдечно за поканата. Като трябва да ще питам, да. Аз съм бил много пъти в Кирово като тук. Аз съм от тези хиляди българи, които събота и неделя с огромно удоволствие, много очертана симпатия към Кирово. И сега вече идвам с огромното желание да допринеса за още по-близките контакти. Можем още да направим така, че и да седна в някой ресторан, да хапна вкусна сръбска скара.